Здравейте тази нощ. Митевъро отново е на нашите екрани. Какво ще ни показваш днес? Я кажи. Доста трудните коремни преси, дето само професионалисти като мен могат. Добре, нека да ги видим. Искам публиката и те да се зарадват. Къде ще застанеш да ги направиш? Май не може повече Митевъро да прави. Мисля, че колко направи? Я кажи. Абе, към 35. Добре беше. Добра форма беха. Я кажи за коментарите. Коментарите долу ги пишете и ще има поздрави на коментарите. Добре, я малко позички.